И здравейте, приятели, днес ще играем Майнкрафт, да. Но преди да започнем, искам да се абонирате с канала с камбанката да ударите преди може лайк на това видео. И ми пишете в коментарите какви игри да играете. Да, ви вече се намираме в играта. Както може да видите, това се включих на кредит, защото много ме е страх от тези зомбита. И да, очевидно много ме е страх и затова се включих в креатив, да, защото аз съм един голям страхливец. Да, вече вие не знаете какъв съм аз, защото аз мене се ме и страх. Се ме е страх, но сега но сега се включим в креатив, за да така в Creative Mode, за да направим докато не открием Емералд, това видео няма да пресече, ще видим около час половина. И преди както може да видите, това аз съм пак в кредит, защото пак ме е страх, да. Както може да видите, това аз ви казах, докато не мерим диаманти, видите няма да покупят. Така че да открием тези диаманти. Така да имаме. Приятели! Маре, преди да как ги намерих, аз съм голяма късметлия. Чак от притеснение не мога да казвам. Майко ми, това прави чак, това голема сърдица. Не. Бързо включа в кредит, защото много ми страх. Тези зомбита. Махай се! Има ли още зомбита да видя? Не, няма. Време да ги скопаеме. Защото един час не мога да ги намеря тези. Това е Емералд. Аз защо казвам? Това бе, мале. И правилно, надявам се това видео да ви е харесало. Ако ви е харесало, се абонирайте с канала с камбанката да ударите преди да може да това видео. Напишете в коментарите какви игри да играя.